това, че има родители, които забраняват на децата си да ме гледат мене, примерно, или Йони, защото във видеото сме споменали нещо сексуално, mm-hmm. или нещо такова, или нещо по-вулгарно. Давате лош пример на децата? Защото даваме лош пример на децата. Ние даже не даваме лош пример, защото даже гледаме понякога, когато стане нещо въпрос за по-сексуално, гледаме да образоваме. Не може един родител да забранява на детето си да гледа ютубъри, защото те му дават лош пример, а в същото време всяка вечер, като седна да вечеря, той да пуши и да пие. Защото това е лош пример. Има ютуб канали, примерно Дени, Анди Студио, Сандев, те гледат контента им да е фокусиран само върху деца. И това е много лошо, това не е лошо, това е много добра стратегия, защото децата са много хубава публика. Това ще го изрежем. Не, няма проблем. Не, на Reels директно влизаш. Това е много лошо. Това е много лошо и до да. Здравейте, приятели, аз съм Мари Никол, вие сте с The Voice Cast, а днес на гости са ми Маци и Йоан Петър. Здравейте, момчета. Здравей. Благодаря ви, че приехте моята покана и сте днес тук малко да си поговорим. Да, също съм много благодарен, че сме тук толкова рано сутринта. Да, между другото, как сте, изглеждате на усънени? Какво се случва с нощи? Някъде да не сте бушували? Не, инфлуенсъри сме, просто обичаме си поспиваме поне до 10:30-11. Но днеска направихме жертва и станахме по-рано. В 7. Благодаря ви много. И защото да се подготвим. Оценявам го. Да се подготвите предварително. Хората с две имена трябва да се подкрепяме. Абсолютно. Да. Много благодаря. Аз пък ставам всеки ден в 6, мога да ви кажа. Това е жестоко убийство. Но в колко си лягаш? Ми 12-1-2, да, различно. И си на 4 часа сън? Да, в повечето случаи. Ами не е хубаво така да знаеш. Трябва да си лягаш по-рано. Ама събота и неделя почиваш, нали? Събота и неделя спък топор. За нас никога няма събота и неделя. Няма празници, няма делници, всичко е под ножа. Добре, искам сега да ми разкажете малко повече за вашето запознанство. Помежду ни? Помежду ви. Точно така, да. Аз между другото... Има един друг подкаст за такива... двойки. Така е. Да. Нищо. Сега днес при нас ще си разкажете вашата история. Аз искам да кажа, че теб изпитвам малко притеснение в момента, докато си говорим. Защото теб те гледам още от... не знам, ти за мен си един ютуб динозавър. Явление. Ютуб динозавър. Да. Такъв всяка съм. Вечер, като бях по-малка, заспивах с теб. Просто с твое видео. Такава ми беше нощната рутина. А теб, между другото, пък те знам от на Любо Жечев реалитито, което се опита да направи. Няма да го споменаваме, нали? То не е марко. То аз не помня как скажеш. Недомисленото шоу. Явно ще го споменаваме. Това е интересен формат беше. Да, аз тогава нямах идея с YouTube. Бях TikTok-ър. По-стресиран, да, пред камери и такива неща. Аз не знам да ли знаеш, аз бях футболист, късах връзки и така нататък. Mm-hmm. И съвсем случайно почнах се занимавам с TikTok, просто защото ми беше скучно, нямаше какво да правя. Не съм бил от самото начало, дай сега тук да гоним някакви слави неща, просто ми хареса сферата, в която съм. Хората са много готини. Не е гонил слави. Слави не го е гонил, добре. Но сега почвам да го налека полека с YouTube. Да, и не правим турнета. А вие отпреди, извинявай, че те прекъснах така, преди ти да започнеш да се занимаваш с YouTube, ли се познавате или вече да, той има си един от инициаторите да ме накара да си направя YouTube канал, защото аз съм... Един от? Той ли е твой откривател? Той е мой откривател. Аз съм Милко Калайджиев. Да, Милко Калайджиев на YouTube. То беше така, защото аз бях свикнал да качвам тиктоци, а ти знаеш, един тикток е, снимаш го за 15 секунди, качваш го още за 15 секунди и всичко е 6, докато YouTube е много тегло. Аз не знам дали в момента знаеш, че правиме по-мащабни неща. Да, знам. Ще ти поговорим и за тях по-нататък. Само да ми обясните, искам Мъци, ти що така смръщ ти вежди сега, като каза той за YouTube. Вчера ходих на вежди и не знам каква им е формата и може така да изглежда само. Не е умишлено. Да, YouTube отнема повече време. Ако TikTok е 5 минути, YouTube е 20. Да. Не, шегувам се. YouTube отнема много повече време. То не е професионално на ниво телевизия, но със сигурност е доста по-трудоемко. Но пък от друга страна е и по-добре
По-благодарна е тази платформа. Да, по-благодарна, отколкото другите. Смисъл, и не само по-солидно. Някакъв, да, в финансов аспект говорим и по принцип, че е хубаво, защото едно да те видят в TikTok за 15 секунди, едно да прекарат 3-4 минути с тебе, mm-hmm. нали, дали било то на телефон, на телевизор или на каквото и да е било. Но е готино, е предизвикателство си, е, така като влезнеш в един ритъм, е готино, защото ти си го приемаш като работа. Аз примерно много се дразня, защото съм чувал коментари, ей, гледай ги, те качват някакви клипчета, тук изкарват пари, правят някакви неща. Ама хората не си дават сметка какво седи зад всичко това, защото ти трябва да тръгнеш от идеята, после трябва да, примерно час и половина да го заснемеш. И това ти говоря за реакциите. Ние в момента видеята, които снимаме, едно видео ни отнема по 5-6 часа. Трябва да се оговарят примерно 20 статиста, 6-7 човека, екип, студио да се наема и така нататък. Нали, което всичко това е свързано с време, с... с всякакви неща, нали, и финансиране. И след това обработката е много тегава. Е, примерно те новите, които ги обработват, е по 20 часа за едно видео. А вие ли си правите обработката сами? Не. О, нямаме физически времето. Нямаме. Аз даже до доста напред в YouTube кариерата ми сам си обработвах нещата. И по някое време се усетих, че вече си изчерпвам капацитета за тия неща и си намерихме монтажисти. Това стана преди почти 2 години, но до тогава аз от няколко години се занимавах вече с реакции и до тогава 2 пъти седмично, едночасова реакция, аз сядах да си ги обработвам и беше наистина много трудно и отнемаше много голяма част от времето ми. И когато вече почнахме с монтажисти, можех да се насоча към други неща, към други неща, свързани с развитието. Ето, турнета, имаме бранд за дрехи, mm-hmm. книги. Сега вече е по-лесно да обръщаш внимание на други неща, защото обработката наистина отнема много време. Добре, де, вие кога спите? Нещата, които ти разказваш, звучат като целият ти ден да е заед от сутринта до вечерта. Аз дори се изненадвам, че казвате, че ставате малко по-късно, нали? Ама защото работиме по-докъсно. Да, ние сме в някакъв цикъл, дето примерно аз преди 3-4 часа не мога да заспа. Много рядко се случва така. Имам, примерно, дни, дето съм супер изморен и заспивам в един. Добре, да. Кога намирате свободно време да правите нещо различно от снимане, от писане, турне правите? Ами аз лично съм влязъл в някакъв режим, в който не търся свободно време и съответно то не ме намира. Гледам през цялото време, даже когато имам някакви свободни моменти, да се занимавам с нещо, защото има много работа около мене, има много неща, които трябва да се свършат. И ако имам нещо като свободно време, то е по-скоро в моменти от деня. В смисъл, рядко имам цял ден или цял уикенд или цяло нещо такова, което да мога да кажа, сега в това време няма да правя нищо, пък и на мене не ми се прави нищо. Не, това не звучи така, каквото исках да кажа. В смисъл, на мене не ми се бездейства. И за това може би повече ме натоварва това да не правя нищо, отколкото това да правя нещо. Влязъл съм в някакъв режим, в който мога да кажа за себе си, че съм работохолик. Сега... Ме, ти от малко си особен. Ти знаеш, някак се запитам. Това не е особено, това е хубаво. Ще кажа, да, това е хубаво. Аз нямам нищо против това. Но знаеш ли, на колко години беше първата дискотека на Мъци? Мъци? За първ път да е стъпвал в дискотека. Той е учил в Англия, там със сигурност не е ходил на дискотека. Но там има дискотека, имаше много БГ партита в пълния университет, но не съм ходил, да, наистина. Дискотека в пълния му блясък, така чалботека, нали? Mm-hmm. Това, за това говорим. Да. Ми не знам на колко. Когато аз направих 18 години, той е 5 години по-голям от мен. Значи на 23. На 23 за първ път стъпи в дискотека. Не, и преди това съм стъпвал в дискотека на Сандев и Стела правиха един клип за тяхна песен, но дискотеката беше празна, в смисъл това е снимачна площадка. Да. Но на дискотека, да. А сега не мога да изкараш от екзе. Всеки четвъртък е. Всеки четвъртък и петък. Не, ние се шегуваме, защото имаме много приятели дето ходят на екзе там. На Берлин парти, да, много е готино. Предполагам, не съм ходил. Сега ми се случва по поводи да се озова в дискотека, но нито
първия път, като отидох, нито след това ми е било приятно. Аз може би съм вече възрастен човек. Много шумно, много светло и много тъмно едновременно. С това не знам как се случва. Много ниско ниво. Да, балони, пияници, салфетки по земята, подгизнали с алкохол. Ето, защото ние по принцип сме анти такива неща. Най-малкото, нали, голяма част от аудиторията са ни деца и гледаме колкото се може да даваме някакъв адекватен пример на... Никакви наркотици пред камера. Добро уточнение. Да, това исках да ви попитам също. Усещате ли отговорност към вашата аудитория като едни... Всъщност, вие определяте ли се като инфлуенсъри? Зависи какво има дума. Смисъл, какво слагаме по тази шапка инфлуенсъри, защото инфлуенс, нали, означава да предаваш нещо на аудиторията, да ги инфлуенснеш. Ако е така, да, защото ние работиме с брандове, рекламираме, правим някакво съдържание, където да е забавно на хората, понякога е поучително, понякога има лека доза простотийка, но просто няма как, защото ти знаеш, че българите сме така създадени, че просто харесваме това. Харесваме по-скандални образи и така нататък. И такъв ни е жанра като цяло. Ние правиме сатира, ние правиме комедия. Сега трудно е да накараш някой да се засмее без в хумора ти да има нещо забавно, нещо вулгарно и така нататък. Мисля, че е съвсем в реда на нещата. Нас по-скоро обществото ни нарича инфлуенсъри, затова някой ако ме попита, и особено ако е по-възрастен къв съм аз казвам инфлуенсър, защото това е нещо, което може да чуе по телевизията за това какъв съм аз и така много по-лесно може да се обясни. Иначе аз смятам за себе си, че съм професия ютубър и това работа. Смисъл, инфлуенсър е много общо понятие. Аз се занимавам основно с ютуб и съм ютубър. Питам ви, тъй като така имах срещи с други ваши колеги. И кой? С кой се виждала преди нас? Сега няма да казвам с кого, но те някак си искат да започнат да бъдат разграничавани от професията и думата инфлуенсър, тъй като за тях това вече думата е така придобила негативна мръсен конотация. Да. Абе, не съм съгласен с тебе. По-скоро в самото начало, както всичко в самото начало. В самото начало TikTok какво казаха? Кринджева платформа, много зле. 2-3 години по-късно в момента 90% от хората са в TikTok. За Бога, аз се прибирам в къщи, баба ми не ми обръща внимание, като се вида с нея, защото си гледа в TikTok. Нали, за какво нещо говориме? Ние, понеже развиваме TikTok профили, нали, имаме брандове, тази идея имам аз от може би 2 години насам. В началото, като ходихме при брандове да си представяме идеята, никой не вярваше в това нещо. Казах, абе, това е тази тъпотия, сега TikTok. В момента какво става? Не знам ти колко си запознат с TikTok, но аз като влезна, примерно в Орио, мен ми излизат повече страници на брандове, отколкото хора, които се занимават с това нещо. И TikTok се превърна както като си направиш бранд, задължително да имаш Instagram профил, Facebook страница и така нататък, да имаш вече и TikTok профил. Okay. Въпросът е, че просто TikTok профил е по-сложно, защото едно е да качиш, примерно, една снимка, да спонсорираш във Facebook, нали, да ти се развиват нещата. Друго е, тук говорим за някакъв органичен рич, говорим за видеа, където ти трябва да имаш някаква концепция, да го заснемеш готино, да го обработиш готино, нали. Това са скилове, които малко хора притежават. Имам предвид, че TikTok е по-сложна платформа, отколкото Facebook и Instagram. Креатива играе голяма роля в TikTok. Не всеки може да прави креатив. В смисъл, не всеки има достатъчно голямо въображение, не всеки знае как се случват нещата. Много малко хора са запознати с трендовете в TikTok също така. Затова по-трудно се прави видео за TikTok, дори то да е рекламно видео, отколкото снимка в Instagram, която качваш, спонсорираш и после виждаш, че има някакъв рич, но това е, защото си набил пари, не защото някой се интересува от това да види тази снимка и му е интересна, когато става въпрос за фирмени профили. Да. В TikTok още няма такава опция за България. Спонсориране. Да, в България още разчитаме изцяло на органичен рич, т.е. това, което можеш да направиш като представяне на едно видео в TikTok изцяло зависи от платформата и от това съответно дали видеото е добро или не. Затова има по-голяма
конкуренция, да, по-голям глад смисъл. В TikTok, когато направиш нещо, то трябва да бъде добро. Не можеш да разчиташ на това, че ще му налееш пари и то така ще направи гледания. Да. А на вас коя ви е по-гледаната платформа? TikTok или YouTube? Ми в момента на мен ми е YouTube. Аз почти не качвам в TikTok, YouTube. Не, то има предвид, че TikTok в момента е много по-ограничен, отколкото преди две години, защото аз преди две години съм качвал по 5-6 хиляди последователи на ден. Наистина? В момента на месец може би се правя толкова. Аз не съм много запозната с TikTok, понеже и нямам. Имах за някакъв момент така покрай пандемията. Още в началото, като стартираше. Те тогава гръмнаха повече нещата, да. Да, ама след това го изтрих, тъй като за мен е загуба на време. Да седя и да... Така, аз също гледам да не прекарвам време в TikTok, обаче като трябва да се измислят някакви идеи, да се взимат някакви референции, неща, ти трябва да си запознат с трендовете и с... Абсолютно, да. А на вас каква... коя е аудиторията, която ви гледа най-ново? Всъщност, възрастово? Значи, по принцип, ние още с реакциите, нали, той е от много повече време, аз после почнах и аз имах малко реакции. В момента с преданията, които правим, възрастовата граница е малко по-висока. Нали, не са само деца, има YouTube канали, примерно Дени, Анди Студио, Сандев, те гледат контента им да е фокусиран само върху деца. И това е много лошо, е много... това не е лошо, това е много добра стратегия, защото децата са много хубава публика. Това ще го изрежем. Не, няма проблем. Не, на Reels директно влизаш. Това е много лошо и до там. Да. То такава гледна точка, ние примерно отиваме в... Няма да казваме марки сега, да ни се сърдиш, но отиваме в мол, примерно в столичен мол. Кой мол? Не, и примерно 80% от случаите, като си взимаме нещо от бързо дохранение, ни правят отстъпки, казват, е много сте готини да се снимаме. Нали? Това са все хора, които са, да кажем, между 20 и 30 годишни, които работят там. И... Питам ви от гледна... Бяхме, може ли само да разкажа, бяхме преди няколко дни в един мол в един друг български град, който не е София. Пловдив. Да. Да, и бяхме там в един мол и в едно кино щяхме да снимаме там. Киното, което не е едно от другите кина, е едно трето кино. И до нас идва едно момиче, което работи в един бранд за бързо хранене, който е свързан с сандвичи, в който си правиш сам сандвичите. И имаш 15 см и 30 см. Да, името му е свързано с метро. То е метро на друг език, ама не английското, а американското. Метро. Съп път, но на английски път. Да, същото. И тя идва до нас, снима се, ама някаква много такава, много се радвам, че виждам в провинцията, много сте готини, много сте яки тук. И след 5 минути отиваме да ядеме на въпросното съп път. И и аз... тя ме пита, моцарела или тупено сирене на мало 15 см сандвич да сложи. И аз казваме, ми може ли двете? И тя някаква, ама второто се доплаща. Ама супер, такава дръпната, разбираш ли? Да. Да ни каже нищо. И ние бяхме някакви много разочаровани, защото чувствахме се използвани, разбираш ли? И идва, нали, моля се снима, снимахме си от там нататък. Аз нямах достатъчно пари за добавка моцарела. Сега всеки ги срещнат да ви черпи. Да. Не говорим за почерпка, просто за отношение говорим. Разбрах. Може с усмивка да го каже. А иначе много често да ни черпят. Гледай сам, Мари, тук се държи любезно с наш да идваме в подкаст и след това. Е, тук е врата, тая е чао. Еми така е този вече камера, вече всичко да е различно. Да. Но в интерес на истината въпрос ти беше каква е възрастовата група на аудиторията. Ни отговор на Йони беше черпат ни в заведенията. Не знам. Просто създаваме ние с тебе по-такъв контент, който става и за по-големи. Става и за 20, между 30, между 30 и 40 годишни. Ми да идвам с вас и мен да ме черпят малко. Ние ще те черпиме, няма проблем. Ама то ти както си дигаш телефона, не знам как ще успеем да се свържим. Ма трябваше да ми пишеш, аз ти казах. Тя Мари ми е много обидена, че не съм дигал телефона. Аз съм господин продуцент. Ако искаш да се свържеш с него, може да се свържи с мен и аз ще му предам. А мениджър нямаш ли? Или той играе ролята на всичко? Нека се чувства специално. Аз съм му всичко в този живот. Но... това според мен е, идва повече от реакциите с вдигането на средната възраст на аудиторията, не с видеята, които правиме сега, защото реакциите са свързани с сатира. В реакциите има много
разнообразен хумор, включително политически хумор, исторически хумор, който децата не го разбират. Те, децата и като цяло предпочитат да крещиш пред камерата, да ходиш напред-назад, да правиш лупинги. Да ядеш розова храна. Да ядеш розова храна и то за 24 часа. Не за по-малко. Не, че някой го прави наистина. Да има, нали, децата са много такива сладки. И, примерно, ние, като сме участвали там при Дени, при Анди, при Бацето, после като се срещнем с деца или на фенси срещи, мен ми е било интересно и съм ги подпитвал така леко, нали, какво ви е интересно да гледате. Или те сами идват и си казват, примерно, обичаме да гледаме базици по телефона, обичаме да гледаме кой ще събере повече пари за 3 часа, нали, някакви концепции, които те има повече динамика в кадрите, докато ние си седим така, както сме в момента, реагираме си, правиме си, и на децата това им е скучно. Нали? Те нямат и това чувство за хумор, което той преди малко каза. Да. И от там идва и това на разликата. Исках да ви попитам, ти казваш, нали, вие сте се насочили към хумора, към сатирата, но доколко успяват да схванат специално твой хумор, защото е по-специфичен? Нямам представа. Сега в момента. Не, между другото, гледат ме и деца. Какво им е интересно, аз не знам. Ами, аз имам чувството, че те някои, даже по-голямата част от нещата, които ти ги казваш, ги взимат насериозно. И сега, например, ти като му кажеш на него п***ал, децата си мислят, че сега наистина вие... Защото е наистина. Да, защото наистина си е п***ал и така. Добре. Казвам го от гледна точка на това, че сега аз имам един колега, той има дъщеря на 13-14 годишна възраст. Всъщност момента, в който беше станал въпрос за вас покрай един музикален фестивал, който отразявахме лятото, когато имахме среща с вас и дойде момент за интервю, аз бях много ентусиазирана, защото аз ви гледам. И ми е интересно от гледна точка на това, че посягам към вашето съдържание, когато искам да се разтоварвам, така, да се развеселя, харесвам хумора ти и така нататък. И ми е интересно това, което правите. Не, аз съм дошъл тук да ме оплюват цял път. Тихо бе, така. Да, стана въпрос с моя колега за съдържанието, което ти правиш. Той каза, о, не, аз забранявам на дъщеря ми да гледам, нали, такъв тип съдържание. Защото колега? Е много е? Вулгарно. Не е тук, сега. Защото е много вулгарно. И така се замислих, че наистина голяма част от аудиторията ви, която предполагам в някакъв момент, както ви казвате, е повече от деца, не могат да достигнат до това, което наистина се говори във видеята ви. Не знам колко голяма част е, но за мен винаги е било много странно това, че има родители, които забраняват на децата си да ме гледат мене, примерно, или Йони, защото във видеото сме споменали нещо сексуално, или нещо такова, или нещо по-вългарно. Давате лош пример на децата? Защото даваме лош пример на децата. Ние даже не даваме лош пример, защото даже гледаме понякога, когато стане нещо въпрос за по-сексуално, гледаме да образоваме. В смисъл, какво бяхме обсъждали, примерно, там, че е хубаво да има предпазни мерки по време на секс. Някакви такива неща. Някакви глупости, да. Ама защо изземате функциите на кубилкина, на сексуалистите? Ма, не, на нас не ни е идеята да направим видео за това, просто го вмятаме. Но това, което исках да кажа, е, че не може един родител да забранява на детето си да гледа ютубъри, защото те му дават лош пример, а в същото време, всяка вечер, като седна да вечеря, той да пуши и да пие. Защото това е лош пример. Обаче той не го вижда по този начин, защото той може да прави с детето си каквото иска, детето му няма той да го развали. Всичко лошо, което се случи, ако детето му пропуши на 15, това ще бъде защото то гледа ютубъри, не защото родителя е виновен. Според мен, какво значи ще му забрани? Той може да му забрани, когато е с него в стаята, с него в къщата. Това дете утре ще отива в училище, ще почне междучасия, бам, 5 деца пуска телефона, то отива, гледа. Така че това... Не знам, да слагат някакви такива рестрикции. Като забраниш нещо на детето, гледа да го прави още и още на някои деца, като са малки, им забраняват да проявяват хомосексуалните си потребности и виж какво става. По принцип не е конкретно да говоря за някой. След това започват да го набират в очите на хората. Да. Hey, ми. И това да се водят приятели, не забираш. И това е... Не, аз кажа какъв си шо може да използваме такива думи. Аз мисля, че трябва да сме по-цензурирани, но почваме тук п***ли медали. Мъци е страшен гъс. Тръгнахме от там, че как сме се запознали. Искаш ли да ти кажа това момче до мене? Кажи ми. Колко е надут? Поне съм а още нямаше коса. Ма той така изглежда. Не, така.
Неприветлив. Със почитание към него. Не съм надут, неприветлив съм. Не е същото. Не съм толкова чирфул, може би. И наистина не допускам всеки до себе си, както това прави. Ние сме доброто и лошото ченге. Ето си има обяснение. Ние сме доброто и лошото ченге. Но ето, нали, дойдох. Кажи, кой от двамата е неприветлив? Той, дет не ти дига телефона или той, който ти дига телефона? Да, вие сега тотално ми променихте мнението за себе си. Не съм чула какъв гъс, как се запознаш. Слушам. Така, ние имахме заведение в дружба с майка ми, точно 3 седмици преди да удари COVID, след това го затворихме, но как ти да е. При което той отива да снима едно видео 24 часа в цирк с Дени. Да, и го снимахме 24 часа. Никаква лъжа няма в това. Да. При което ние с Дени, нали, се познаваме от много време. Той може би е първият човек, така, който познавам в тази сфера, още там от TikTok. И казват, нали, тук цирка е в дружба, ще минаме после да те видим през заведението. Викам, окей, няма проблем. При което ви като отвънка сме. Излизам аз от заведението и гледам от тези папараци. Камиончетата деца. Баничарки. Е, баничарка, дет минават между улиците и цирк, цирк, нали? С такива, да, мегафончета. Да. Да, това като в Чернобил, как обикалят в Припят да казват: внимание, внимание, махайте се от тук, има радиация. Същото, само че има цирк. Да, да, малко по-весело. При което Дени и Ива са седнали отпред. И, нали, те слизат да ме посрещнат. Мъци отзад, отварям вратата, нали, сега се пак да го поздравя. Нашия взема една такава полза. Не поглежда. Не поглежда. Викам: Иван, приятно ми. Мартин. Е, така, разбираш. Не е станало, така със сигурност. Не, край, затворих му вратата. Не, погледнал съм го със сигурност. Да видя се пак. Така да оцениш. Да, не, аз тогава, между другото, имах много грешни хомофобски разбирания и може това да е причина нещо. Успях да те помена обаче, а? Да. И не е така, както той го разказва. Да. Са, може да не съм бил, какво стана, да съм го гушнал нещо такова, но както казах, аз не съм толкова приветлив. Не съм имал никакъв проблем с него, не съм го не харесвал. Аз даже преди това го гледах в най-недомисленото шоу и той ми беше фаворит. Наистина? Ето, защото другите бяха някакви абсолютни. Но Йони ми беше фаворит, да. И след това не сме имали проблеми. Може тогава проблема да е бил това, че никой не ни е запознал, смисъл, никой не ме е представил и аз сега те се виждат, казват си нещо и аз какво да му влезна, да кажа, между другото, здрасти, аз съм Марти. И затова... Той се усеща във въздуха, когато си нагъл с хората, разбираш ли? И тогава беше един от моментите. Нямаше още коса, нали? Нямаше. А сега какво? Са, прести си. А сега, Йонка, айде да ходиме, сега ще ходиме. А сега като ти присъдят и още коса, какво ще? А ти си запозната. Муфаса. Запозната съм. Да. Така, малко си отклонихме от темата с аудиторията и с децата. Нали, защо го има това напрежение между ютуберите и създателите на съдържание? И така се виждат от време на време в пространството някакви подмятания. Те правят съдържание за деца, тя ги гледат само деца. Защото е вярно. На мен изглежда като все едно да обидиш другия човек и малко да омаловажиш работата му. Така е. Смисъл, има го този елемент на обида, но честно казано, хората в YouTube, които правят съдържание само за деца, ние не сме толкова компетентни по темата, защото не сме такива ютубъри, но те умишлено правят съдържание само за деца и аз това напълно го разбирам. Детската аудитория е доста по-ангажирана и доста по-благодарно е да правиш нещо за деца. Те гледат едно видео по 10 пъти. Това, нали, най-малките. Това сме си говорили с деца, дето те изглеждат видеото, връщат го пак го гледат 10 пъти един след друг. Разбираш? Ето, ние като бяхме малки имаше, ти не знам, аз съм по-голям от тебе, но не знам дали имаме някаква... Гледала ли си като малка Cartoon Network на английски? Гледала съм. Да, в Cartoon Network въртат едни и същи 12 епизода на Страхливото куче Храбър, примерно. Да. И ние ги гледаме години наред същите епизоди отново и отново. И не ни умръзват или ние не сме достатъчно пораснали да възприемем това, че гледаме едно и също пак и пак, но децата в момента
много малките деца са същите. Наистина, много ме е странно. Аз сега, да, преди също съм гледала, както казваше, по Cartoon Network и по други детски канали, едно и също, едно и също. Сега не мога да изгледам дори един филм два пъти. Ето, например, сега заради Дюн, който излезе втората част, снощи, т.е. даже не снощи, ми от няколко вечери се опитвам да изгледам още веднъж първата част, ами аз непрекъснато заспивам. На мен същото ми се случи няколко дни подред и се отказах. Защото аз ходих да гледам пък първо втората част. Хареса ми, викам, дай ще дам шанс на първата и стигам до пета минута и съм. Аз гледах първата част, беше ми като Star Wars от AliExpress и не съм ходил на втората. Не, втората не е лошо. Ти гледа ли втората? А още не съм. Още не си гледал. Не е лошо. Ще я гледам със сигурност ми. Отиди... На 4DX. На IMAX в Пловдив или Варна. Да. Рекламираме едно кино. Да, няма да споменавам. В смисъл гледай зала с реклайнери, защото е 3 часа филма. Добре, благодаря за съвета. Да. И сега да ви попитам, как ви идват идеите за видеята, които снимате и не се ли изчерпвате в някакъв момент? Тоест, какво предимно правите? Това, което на вас ви е интересно, нали, да снимате, или това, което знаете, че ще бъде гледано? Както казваш ти, ето, питал си нали, децата ми, интересно ми е да гледаме базици по телефона. На вас интересно ли ви е да правите базици по телефона? Да, базици по телефона, да. Да. Базиците са готини. Не, ние реакции обичахме да правим. Въпросът е, че просто мен, честно казвам, за 2 години ми омръзнаха, той пък е 7 години реакции, някакви неща и просто решихме да смениме контента. Сега ние в България трудно мога да открием топлата вода, нали, реакциите, взимаш контент, реагираш, това е по, може би, авторско, защото имаш авторски изказвания, но концепциите, които правя аз в момента, те са взаимствани от американски продукции, които в момента са тренд в цял свят. И просто фащам, правя си го по някакъв си мой начин, правя го на български, за българската аудитория, с наши гости, наши звезди и така нататък. И са готини, но мен, примерно, много ми харесва да снимам. Аз се чувствам зареден, въпреки че аз снимам, примерно, 3 видеа в един ден. Отивам в 8 часа в студиото сутринта, сега в неделя пак имам снимки, и се прибирам в 12:01. Точно от просто 3 видеа по 4-5 часа всяко видео, отделно имаш, нали, някакви почивки. Пици да поръчаш. Да, но то просто там е много предизвикателно, защото ти имаш за едното видео 20 човека, за второто видео 20 човека, гониш някакъв график, защото почва да идват следващата група хора, нали, които участват в следващото видео. И е някаква страшна организация и трябва да имаш постоянно по едни 30-35-40 човека на сет, нали, примерно от 11:30 до 2, после от 3 до 6 и така нататък. Да, формата, който сега всъщност ти така започваш по-активно да правиш и да снимаш. Такъв тип видеа съм гледала, нали, чужди, т.е. правени извън България, преди 2-3, че и повече години. То знаеш, че в България всичко навлиза на много по-късно, да. Но пък са интересни. И той има и предвид, че сега ние нямаме тук ресурса да ги правим тези неща. Нали, ние благодарение на спонсори успяваме да платим, даже даваме и от нашия джоб отделно. Защото сега в Америка там аудиторията е много по-огромна. AdSense заплащане е много по-голямо. Нали, едно е да имаш по-голям AdSense и да мога да направиш, да имаш потенциал да направиш 30-40-100 милиона гледания. Едно е в България потенциал да направиш макс 6-700 нали, хиляди гледания. И това е за някакъв период от няколко месеца. Отделно от това, монетизацията тук е по-зле. Ние икономически не сме толкова развита държава. За тези гледания, които правиме в момента, в САЩ ще печелим по 5 пъти повече пари. Тоест ние, ако тук с тези видеа от рекламките, които се пускат по време на видеата, това е монетизацията, да кажем, за аудиторията, ако правихме по 5 пъти повече, ние щяхме да можем и сами да инвестираме и даже да излизаме на печалба от цялото нещо, но в момента пазара още не е толкова развит. Аз не знам дали някога ще бъде, въпреки че дигиталното съдържание става все по-примамливо за рекламодателите и все повече хора инвестират в това, но не знам дали ще стигнем до момент, в който
ще ги догоним американците. Ще ги стигнем американците. Дори да кажем в цифри, примерно едно видео, което ти стига, да кажем 4-500 хиляди гледания, при хубава монетизация ти говоря, примерно има някакви празници, Коледа и така нататък, може да ти направи около 1000 лева. 500 хиляди гледания. Mm-hmm. Един наш клип е примерно 1000 лева ни е за снимане, монтаж, звукар, екип. 1000 лева на епизод. Тук вече си 0 на 0. Оттам нататък ти имаш 750 лева наем на студио. Имаш, да кажем, някакви консумативи, да вземеш някакви реквизити. Само като ти до 20 човека да поръчаш за тези хора, пица ти 100 лева. Оттам да вземеш води без алкохолни още 100 лева. В смисъл, нас едно видео ни се връзва около 2000 лева и то всяко видео трябва да прави по 500 хиляди гледания с хубава монетизация, за да направи 1000. А хубавата монетизация обикновено загуба, е между септември и декември. В смисъл, в момента, сега е началото на годината, рекламите са доста ограничени. В смисъл, трудно е за всеки. Първите месеци от годината са с доста по-слаба монетизация, което означава, че има поне един спад двойно надолу от нали, парите, които се печелят от YouTube. В момента, ако трябва да инвестираме от монетизация, за да правим тия видеа, ще бъдем на голяма загуба, не просто на някаква загуба. Добре де, ютубърите нали са милионери, какво стана? Вие от... В Америка са милионери, защото... Вие от, как... не, бе, от какво се и... издържате? От работа с брандове, от платени реклами, от мърча, който имате? Ама ние също сме милионери. Просто... Просто затова казвам, че имаме спонсор, който ни покрива тези неща, за да може ние да печелим от монетизацията, но ние специално, всеки контент креатор си има различен начин да изкарва пари, едва ли някой разчита само на монетизация. Да. Ето ние поддържаме TikTok профили на брандове в TikTok. Правиме, ето и по-често, аз по-рядко правиме някакви реклами, правиме събития, имаме си турне през лятото, с смисъл тип фен срещи. Не правиме концерти, а мога да пея. Все още. Да, все още. Да пееш. Не мога да пея, но мога да пея. Нямам дарбата да пея, но имам възможността да го правя. Защото но да, ма децата ще гледат какво. То пак е някакво явление там. Ето сега всеки втори пее малко аутотюни. Това е, нали? Да. Това е решението. Да. Ние имаме вече връзки с The Voice. Имате. Ако решим да пуснем нещо, имате, ще ни въртите. Имате изява. Благодарим. Да. Ще ни въртите, нали? Сега. Ще се разберем. А, как се разбрахме за подкаста? Е, нали сте милионери? Се ще измислим нещо. А, добре, така може. Ай, виж какво нещо са парите. И... колко власт дават. И мърчове, да, също. В смисъл, има различни начини и всеки ютубър е достатъчно бизнес настроен и мотивиран, за да може сам да намери начин да прави пари от нещо странично, но все пак да използва нали, това, че има аудитория за това нещо. Ето Сандев, примерно, аниматор на партита. Анди и Дани изкарват книги, настолни игри, кецове, зърнени закуски, каквото още се сетиме. Любожечев има бранд за вода. И всеки просто прави нещо страни от това, за да бъде милионер. Да. Като нас. Любожечев може да ни почерпи с малко вода. Добре, говорихме, т.е. споменахте няколко пъти за тези, за това турне, което правите. Натъртихме. Из България, натъртихте. Та дайте сега малко по-подробно за него. И какво е усещането да се срещнете с толкова много ваши фенове на едно място? Смазващо. Много яко. Много яко обаче. Яко. Смазващо яко е, да. Да. Еми не, има и предвид, че ние не знам дали си запозната с нашето турне, защото нали вие също организирате там... И вие някакво турне имате, нали? Имаме да. Некво. Но примерно вашето е през един месец в един град, са, нали? Да. Вашето е много по-мащабно от нашето, докато ние примерно отиваме 7-8 дни подред и се изкъртваме. Не трябва да наричате това турне. То са отделни събития. Турнето е да тръгнеш на някъде и да обиколиш целите щати, 50 щата за 2 месеца, примерно. Това и трябва да се значи. Ние обикаляме половин България за 7 дни. Да. И ние така. Половин България. За... Еми даде 2 месеца са си, ние влизаме в рамките. Ама то става въпрос, че трябва да е нещо последователно. Трябва да сте като пътуваш цирк. За да бъде турне. Иначе са събития просто. Да, не трябва да го наричате турне. Ще си вземем бележка.
но е много готино така. Това ние, ние 2 години го правим заедно, аз преди това 1 година го направих сам. Това беше, може би и 3-те пъти да е било като голям хайлайт на годината. Много е, много е готина емоцията, организацията, нещата, които се случват по време на срещите, но не само. В смисъл, фен срещите, които правим, са горе-долу около 3-4 часа от деня. При останалото време има пътуване, има настаняване в хотел. Ние пътуваме с малкото ми братовче, че той е голяма част от екипа. Той е на 24. Но на 23. Но аз винаги съм го наричал малкото ми братовче, че няма сега да спирам. То пише ревюта за хотелите, да, след като си тръгнем, те са много интересни. И като цяло турнето е невероятно, невероятно преживяване и ние затова продължаваме да го правим. Значи, сега разказахте колко е страхотно и прекрасно вашето турне. Разбрахме какво означава да си на турне. А вие самите бихте ли посетили такъв тип събитие? Ми ние правим такива събития, не, да. Не, като да. Хора, които възхищавате се много на хора, които гледате и да отидете да се редите на опашките, никакъв да сте случай. В лудницата. Само искам да ти кажа нещо, че аз съм, поне в това отношение съм някакъв дебил, защото аз нямам любимо число, любим филм, любима знаменитост. Имаше много интересен момент. Абе, Бойко Борисов преди време режеше някакви лентички. И майка ми искаше да ходя да се снимам. Къв момент, това бяха години. Ми да, както да. Но майка ми вика, айде да ходя да снимам. Аз викам, бе, не искам, бе, не искам, бе. И след това пък точно бях отишъл да играя в Лудогорец. И както аз, нали, постъпвах в Лудогорец, така и един в мъжкия отбор. Натанел се казваше тогава, нали, голяма надежда на Лудогорец. А сега как се казва? По същия начин, само че не е в България вече. И майка ми, айде пак да те снимам. Аз, бе, не искам. И тя много ми се сърдеше, защото съм, нали, някакъв такъв... не искам да се снимам. Срамежлив съм. И мен оправданието ми още тогава беше, че не искам да се снимам с тях, защото след време другите ще искат да се снимат с мен. Но съм го казвал така бутафорно, но ето виж няколко години по-късно как се обръща колелото. Абсолютно. Са Бойко иска да се снима с тебе, така ли? Да. Аз режа лентички. В кой град дойде той на вашето турне? Бойко? Да. В Банкя. Беше му близо там. Да. Даже не знам дали не се озова случайно. Ама то на нашото турне в Ямбол, това не е точно флекс, то не се случи така, както ще прозвучи, ама на събитието в Ямбол не дойде, а оттам минал с джипа Динко. А, да, Динко. Да, и ние много се радвам, че не е дошъл все да, пак да, потруши нещо. Да ни изнесе с свински опашки. С свински опашки, да. Но да. Иначе, една певица беше дошла по-миналата година в Бургас, Лорена, да се снимаме с детето й. И тя след това даже ни донесе някакви от един бранд за кафета. Звезда Пари, се казва. Добре. Да, едно зелено такова. Става. И ни донесе някакви неща. И аз тогава всъщност си дадох сметка, че много рядко се случва някой да реши просто да ни донесе нещо, защото ние там обикновено имаме води, които веднага изпиваме, но на никой не му хрумва, че ние седиме там на крак по 3 часа да се снимаме с тях и да си каже, ще ходя да им донеса един фреш, едно сокче, нещо такова. Айде пак да ви почерпят. Ама ти, защото, примерно, ти си запозната, че като ходим на тебе по-големите събития, там ограничено времето, примерно, почва в 2 часа фен среща, е до 4 часа. Добре, до 4 часа, ако не успеят всичките деца да се изредят, чао ли им казвате? Еми, не че им казваме чао, но... Но го правим. Но казват, нали, затваряме, почва концерта, искат да насочват хората към концертната част. И аз примерно оставам и те ми се карат, защото оставам да се снимам през решетките. И това е може би единствено така по-кофти нещо на тези по-големите. Ти мани ги тия примати, бе. Така ли казват? Не съм чувал. Но, например, на нашите фен срещи ние седиме до последно, докато дойде човек. Разбираш ли? Да. И те, примерно, ние като отидеме в някакъв град, който е по-малък, дори някой да не е разбрал за фен срещата, като има деца, те звънат, казват така и така,
тука са. И те почват да прииждат, да прииждат. И примерно 2 часа гледаш едни и същи хора седат. А те, нали, идват някакви, тръгват си, после идват. Пък има някакви, дето идват в началото. Едни и същи като остават... бройка иска да каже, че гледаш тълпата, снимаш се, след 2 часа гледаш, тя не е намаляла и те постоянно идват да. Нови. И примерно най-тегавото ни събитие беше миналата година в София, което беше почти 5 часа. И ние 5 часа не сме мръднали от сцената, а сега 5 часа, нали, да седиме на крак. Но искаме така да си ги правим, за да няма разочаровани хора. А хората, с които снимате в новите ви проекти, които не са отделно от ютуберите, инфлуенсърите, нали, които са ни познати, а са... статисти. Статисти, да. Така ги... Как се случва тяхната селекция? Всъщност имате някаква форма, която те попълват за участие? Да. Качваме на сторите или примерно когато пускам някой срещу 15 момичета или някоя срещу 15 момчета, тя качва стори и казва, нали, ако имате интерес да се изправите срещу мен, се запишете. И те се записват хора, ние ги кастваме, защото гледаме да няма под 18 годишни, защото се подписват декларации и така нататък. Но, примерно, вече имаме в портфолиото, аз имам... Колко имаме? По 260-70 човека имаме във всяко портфолио, така че ние разполагаме с едни. Те може някой да са едни и същи, нали, се препокриват. Но горе-долу около 500 човека имаме, които има желание да участват в такива видеа. А каква им е мотивацията да дойдат да се снимат във ваше видео? Това, че се срещат с вас двамата? Да. Или това, че могат да добият някаква популярност? Ами, може би и това е някакъв фактор, нали? Защото... Ма не, виж, то е много готино на снимка, защото ние гледаме... Примерно имаме колеги, които снимаха наскоро в сериал и всичките са много недоволни от това нещо. Нали? Споделят мнение, много гадно, не бих снимал пак. И те го правят това нещо за фейма, нали? Защото отиват там, те могат да не се харесат един друг, ама защото има гледания да участват. Докато аз никога не съм бил така. И сериалите, които сме снимали преди и в момента, аз искам да отида на снимки и да ми е забавно и да ми е готино, аз да изпитам удоволствие от това нещо, което правя. Разбираш ли? Защото малко или много тая енергия ти я пренасяш и на хората, докато гледат. Поне така си мисля аз, нали? Това си някаква моя политика, мое разбиране. И аз, но, и аз да, така но е мисля. Много по-готино да отидеш на снимки, се забавляваш, да е готино, отколкото да се гледате на криво. И те, може би, хората, които се участват, защото, нали, има някакви хора, които повтаряме, които сме видяли някакъв потенциал в тях, си ги викаме повече и повече. И те са на същото мнение, че е готино, защото ти знаеш колко приятелства сме създали до момента. Имаме едно кафе, нали, покрай студиото. Повече. А когато, примерно, събираме 20 момчета. И те първоначално, аз ги виждам, отиват там, гледат се един друг. Отивам, снимам, връщам се след 30 минути. И те се целуват. Вътре, чакай, рака, разбираш ли, кеф голям. Всичките... Ими, то такива си ги подбирате. Да. Тоест, да, не че ние създаваме приятелство. То ние не ги подбираме ние. Те аз отивам и не знам кой ще дойде. Ние имаме човек, който ни е нещо като супервайзър или не знам как се води, който презвънява, казва, елате в колко часа, аз отивам там и не знам изобщо днеска колко човека ще имам. Аз съм им казал концепцията, вижте какво. В смисъл, гледал съм нали, да се автоматизира всичко, аз да не мисля за повечето неща. Защото ако трябва да мисля на 15 фронта, ще падна много лесно и съм сигурен. И съм казал, просто вижте сега, неделя снимаме тая концепция. Просто трябва 20 човека за тая концепция. Неделя деня. Да. Защото някой ще реши, че правиш реклама на нещо, ако то се казва неделя. Ние нямаме право да правим тук реклами. Но неделя ще направим изключение, защото неделя са много готин. Неделя са много готин ден, да. И отивам и не знам какво се случва. Не знам кои са хората, какво е, що е. Да, но е много готин, защото ти имам седнато всичко. Ти се чувстваш като звезда. Вкарват ти хора. Ти просто заставаш, импровизираш си, говориш си някакви неща. Това е голямата разлика. Удрява ли ви градоманията, така като казваш? Да, нали? Да. Чувствам се. Той се чувства като звезда, аз съм звезда. Това е голямата разлика. Ето и това е разликата между да се чувстваш грандоман и не. Ами не, вижте, аз още в началото, примерно, съм имал някакъв такъв лек период, като почнах да придобивам, нали, там някакви последователи, примерно 200-300 хиляди в TikTok. И съм имал момент... Виж как му уважава хората, които го следят. Да, какво ти пука за 200-300 хиляди човека? Некви последователи. Не казвам, просто казвам, в момент са 700, примерно близо. Но, когато бях на 200-300, имах едно чувство в себе си, с едно, вижте ме сега, кой съм. И бях тръгнал малко да се превзема. Глупак, представи си. И как се приземи? Какво стана? О, еми... Прибих го. Откри. Добре, айде, няма така. Не, ама просто видях
подобни хора, които се държат по такъв начин, си дадох сметка, че аз съм почнал лека по лека се превръщам в нещо. Дай пример. Не искам. Е, кажи, кои са тия хора? Има много хора, които са, са надути. Що какво? Кой? Защо трябва да казвам са име? Е, просто те поставям в неудобни да, позиции. Да, благодаря, няма да ти отговоря. Както и да, така съм си го почувствал. Така съм го почувствал и, и смятам в момента, че това, че имаш последователи, че това, че имаш някаква известност, не те прави по-малко човек от другите, нали? А напротив. Ай, гледай си работата. Не, така е. Иони е скромно момче, наистина. Е, сега така ще кажа, като се разсърдих. Ох, той ми се разсърди. Добре, откланяме темата с градоманията на Йоан. Какво мислите за новите известни? За тези изкуствено създадените инфуенсъри? Които за, за предаването за... новите известни или... Аз съм бил... известни, ма, ние сме били там, не сме изкуствено създадени. Не, не. А, или мисля, че предаването ни е направило известни. А, всъщност бълват предаванията, които в момента са много по телевизията. По телевизията? Или аз ние не гледаме телевизия. А, да, не гледате телевизия, ма реагирате на... Да, дадени предавания. Дадени предавания, да. Но по принцип не... Там, където ама много то... кокошки се бият за петел. Да. Не, аз не гледам... от много време не гледам телевизия. Сега понякога си пускам това предаване с кокошките и петела. Но, но като изключим това и даже не го следя постоянно. То на следващия ден гледам в YouTube. Аха, да. Ай, вие там. Да. А и от професионално, в смисъл, защото му реагирам и затова ако не му реагирах, нямаше да го гледам. Аз спрямо сега не правя реакции, не съм гледал до момента нищо, само първи епизод, дет сме реагирали, но не съм гледал защото нищо. Защото реагирахме. И преди това се бяхме събрали да го гледаме и останахме даже малко disappointнати от него. Но да, спрял съм да гледам каквато и да било телевизия. Последният ми период с гледане на телевизия беше по време на пандемията, си пусках да гледам новините и то само хайлайтовете в началото. И, и това е. Добре. Значи има възможност да, да не... да не... стане достояние за вас едно друго. То не знам всъщност. Малко тип формат Съдби на кръстопът, истински истории, нещо и такова, в което взех, че и аз се подлагах да участвам. А то още не е излязло? Е, епизода с мен не е, но предполагам, че ти ако си продължиш с реакциите в някакъв момент... Ще засипе. Да. Не, и, няма, вижте, няма, аз заради това така стратегически подходи днес тук да ви поканя, после малко словословия да има по моя адрес. Да, ние да сближим отношения. Да, да стоплим малко, току виж мъци ме покани да реагираме заедно. А сега разбирам вече защо не дигна в 7 часа сутринта за подкаст. Да, добре. Виждам, че си гледате часовниците, бързате. Не, не, аз получих някаква нотификация. Иначе аз изобщо не бързам. Мога да заключим с нещо много интересно, понеже двамата сме с по две имена. Тебе казвали ли са ти, че не е хубаво да си с две имена? Аз съм тук, доставам ли? Не, за първ път чувам такова нещо. Да, защото аз рядко контактувам с хора, които са с две имена и реших сега да го споделя, защото не сме много, нали, в България. Но някаква баба ли там, не знам, тези гледачките, беше казала на майка ми, че е много лошо да си с две имена, защото така ти се разделя късмета. Пре, защо пък не можем да го, да го изтълкуваме по различен начин, че имаме двойно повече късмет. И аз така го тълкувам, затова съм в този прекрасен подкаст с Мари Никол. Точно така. Благодаря ти. Да. А ти на кого си кръстен всъщност? На папата. Ама той почина. Не, като съм тръгнал да се раждам... Си замръзнал за момент? Не, моя да... дядо Бог да го прости и баща ми... който все още е жив, се казват Петър и двамата. Не знам, да. Да, които те са и двамата Петър и... Ми, що не са ти кръстили Петър на квадрат? Защото не е толкова оригинално. И не мисля, че ще позволят да има Петър на втора степен. Такова има май... Да. Но става въпрос, че просто са харесвали Йоан и като някакво допълнение са измислили и Петър. А тогава пък в същата година, аз съм 2002, 2001, ако не се лъжа, когато нали, майка ми е забременяла, е идвал папата в България тогава, който е нали, папа Йоан. Какъв плотто и майка ми много го е харесвала просто като човек, имало е приятно излъчване и казала, а, шопа да не.
Да, всъщност това е някаква версия, дето съм чувал преди много години. Сега дали е така или не, аз я вкарвам като тренд, че съм кръстен на папата, но дали е така, не знам. Ама звучи много готино да казваш, че си кръстен на папата. Да. Искаш да кажеш, че идва папата, майка ти забременява, двете събития нямат общо помежду си и ти се раждаш после и тя те кръщава на папата, което също няма отношение към първото. Не, виж, ако бях от папата, щях да го усета. Вярвай, смисъл... Щяха да те извадат с екзорцизъм. Щях да имам имоти тук, там, нали, някакви такива... Е, папата е аскетичен човек. Щеше да си облечен отгоре долу в една така... Да. Роба. Мога да си такава снимка в Дубай. Даже много... по-различна роба, там е... А ти на кого си кръстена? Папата, сега ще отговоря, той папата, нали, гръмна с едни снимки в интернет пространството, в интернета. Йоан Павел ли? Ей-яй. Нали не си повярвала наистина? С тези дрехи, които беше. Да, това е... Да, не. Аз просто казвам, че... Да, ох. Надявам се. Аз съм кръстена на... Гер Никол. Интересно. Но не. Да, мога и аз да разказвам подобна история. Не, на баба ми и на дядо ми. От страна на майка ми обаче са и двамата. О. Вижте колко егоистично. Е, с четири имена щеше пък да е много сложно. Е, първо, баба ми е Мария. Дядо ти е Николай. Никола. Никола. Да, просто е махнала последните буквички от двете имена. Да, ми е интересно, готово. Е, първоначално съм щела да бъда само Никол, доколкото знам, но тъй като дядо ми е починал преди да се родя, Бог да го прости, и са го съчетали по този начин. А като се представяш, казваш ли Мари Никол? Да, приятно. Мари Никол казвам. Защото аз отскоро съм почнал да казвам Иван Петър, приятно ми е преди колко, в смисъл, от малък съм се Йони, и Петър никъде не съм го спрягал, но сега почнах. Това ще я да ти питам, как те наричат по принцип? Сладур. Близките. Близките хора. Да, не, свикнал съм на Йони. В смисъл, пробвали се няколко пъти, нали, мои приятели. Тоест никой не ти казва Йоан Петър. Не, има хора, които ми казват Йоан Петър, но... Или Йоан Петре. Значи... Не знам, Йоан Петре. Трябва да се обърнеш. Кът му се карам, му викам Йоан Петре. Да. Не, по принцип, всякакви... Но Петър със сигурност никой не ти вика. Не се чувстваш Петър. Не се чувствам Петър, нали, ти казвам, че се пробвали да ми казват, примерно, Пепи, Петре. Аз не съм свикнал да се обръщам на това име. Ами аз по същия начин, и аз като се запознавам с някой, нали, как ти казват на Галено? И аз ми... Мари ми казват основно. Ами Никол? Никол? Ники? Мими Ники? Някакви е такива много интересни. Ей, Мими Ники! Но... Това имаше една вариация на твоето. Между другото, Никол наистина никой не ми казва. И като някой, ако се обърне с Никол към мен, аз не се обръщам, просто защото ми е странно. Така да... Да. Ми супер, Никол, беше много приятно, че бяхме в твоя гости. Много навътре влязахме в темата с имената. Много надълбоко, да. Аз... Вие! Мъци. Аз съм Мартин. Ти си. За моето име, какво да се каже? Всеки има такова име по цял свят. Добре, сега ви пускам да си ходите, само преди да приключим, понеже в края на всеки подкаст аз отправям едно музикално предизвикателство към моите гости. Разбрах, че не желаеш да пееш. Не, мога да пея чудесно и много обичам да пея. Бях ви подготвила едно такова интересно предизвикателство, но ще го оставим за някой друг път. Тук виж, пак се видим, пак така дойдете да си поговорим сладко. Искам като за финал всеки от вас да опише другия с заглавие на песен. Луд ме правиш на Зис Иванко едно. Не, шегувам се, това ми дойде. Това ми дойде на ум първо, ама не сме в подкаст на друга телевизия. Няма да е това, не е толкова тематично. Ветрове на Лили Иванова. Не го питай. Не го питай. Добре. Добре. Е, защото ще кажеш... Кво ще кажеш? Добре, защо ветрове на Лили Иванова? Защото... Не, шегувам се. Не знам, защото просто ми е някакъв... Вятърничев. Не, знаеш ли, що го асоциирам най-много с ветрове в момента? Защо? Защото аз съм свикнал да го гледам без коса и сега както има коса, знаеш какво става като има вятър? Насякъде. Mm-hmm. Много ми е такава. Да. Добре. Това може би асоциацията, която правим. Аз свързвам Йоан Петър с песента на БТР Спасение, защото има проблем с наркотиците. Добре, мисля, че... Ужас! Ама говориш са глупости... А това с духането, какво е? Ама аз се обосновах
интелигентно от тебе. Има, има проблем с наркотиците, защото желанието му е да накара хората да спрат да използват наркотици. Това е амбицията на живота му, а тя не е толкова доходоносна. Той и отдава много голямо време и не може да обръща внимание на собственото си развитие. Това е неговият проблем с наркотиците. Беше изчерпателен. По-добре ли е? Този епизод ще събере доста хейт коментари. Благодаря за което. Благодаря и на хората, които останаха до край и избраха днес отново да прекарат един час с The Voice Cast. Аз малко тези неща с абонирания и така нататък не ги умея. Ами абонирайте се, ето. Кажи го и вече умееш. Абонирайте се. Ей, брат, един лайк. Да, коментирайте кой бихте искали да бъде следващия гост. Или с коя песен оприличавате Мъци Йоан Петър? Да, нека да много ми е интересно. Я напишете в коментарите. О, ми е интересно. Ма аз може да кажа, аз оприличавам Йони с песента Sexy Back на Джастин Тимбърлейк. О, е. Супер, добре. Така по-добре ли е? Екстра. Една идея, да. Да. Една идея, да. Всичко е по-добре от наркотиците, между другото. Не. Абе, винаги може и по-добре. Духането и ветрове. Да. Благодарим ви за гледането. Благодаря и на вас. И беше ми много приятно във вашата компания. Ние благодарим. Чао, чао. Чао. The Voice Cast с Мари Никол.